На планетата живеят над 7 милиарда души. Всички ние имаме едно общо нещо – телата ни. Но как работи то и как да се грижим за него? Попитай лекаря. Докато растях, имахме кокошки, кучета, котки, крава, дори пингвин. Как да не стана ветеринар? Доктор Крис Браун, ветеринарят от Бондай Бич. Най-накрая ще се сбогувам с всичко, което ме прави неуверена. Божичко! Направено в рая. Котхелт ТВ.